Здравейте хора, сега сме в Соплекса и ще играем Survival епизод 1 в Solplex.net в сервера. Ще играем двойно оцеляване, надявам се да ви хареса как играем. Сега ще започнем да събираме дърво за нашата къща. Аз ще се направя радио. Добре. Ето го крафтинг. Вземи си го, защото аз си го взех. Аз ще го взема. Има и зеброво. Няма да го чупя. Имам само 16 пардон, искаш? Дай малко, ай. Ето. Мога да кажа, че има... Ето. Дай 8 пръжолки. 11 нати. Аз съм. И на мен аз имам 8. Значи има татка, че има тук рез. Това само не си има. И тук пак рез е. Я тук. Да. Рез. Къде е? Рез има, бе. Къде ще не са? Дай надолу, сега ще търси място. Не, елай тук. Чакай, ще дойда при теб. Кажи. Не съм взял казал. Дано. Да, вече няма тук. Тук няма. Тук няма дърво. Ето тук няма. Какво стана? Нищо. Ако не знам. Хора, но... Няма какво да кажем. О, виж какво хубава къща, бе. Ела тук да виж коя хубава къща и цъл. Чакай да. Ето, Къде си? долу съм стоя. Виж. Та е голямата. Давай. Ехе. Сега строя явно много време. Схем ще ни е от помощ. Аз тук имам много яйца. Да пусна малко да взема храна, а? Или вълна. Искаш ли? Какво? Имам яйца. Искате? Мила. Добре, аз ще пусна там да набия. Чай, че сега не мога да се изкача, бе. Браво, аз мога да се изкача. Ако те бие. Няма нищо, ще се възстановя. Чай, аз запусна така опция. Аз пък убивам нагоре. Така. За малко да падна. Какво се спалва сега? Колко дърво имаш вече? 11 имам аз. 11? Да. Ама ела се бери от черното. От кое? Аз от това. От това ли искаш, ай? Да, като никъде. Ники, обаче виж какво спалва. Тук слух една клетка. Да, бе, не спалва тук. Това прасета ли са? Не знам какво да ти кажа. Ами ти какво правиш? Ела да чупя! Що? Ами това са зомбите, бе! Бързо, бе! Това са зомбите, ти утре си, човек. Сега ще ме убия тук. Ще умия с мечовете и златните. Ай, махни са те. Не става. Няма помагаш. Чакай, идвам на сега. Само тук си отправим нещо. Дай, май ще пуска просто. Вау. Къде ми отива? Щупих я. Добре. Това е било пик зомби, бе. Виж, аз не мога сега пускам тук яйца. Не мой.
Фар, дай да. Да. О. Колко дърва имаш вече? Имам и 11. Имам 9 от черното. Страни са. Да. Дай му го. Къде си? Чакай, на. Имам 10 от черното. И от светлото имам 11. И другото ли ти дам? Да. На. И имам и 15 дългови дъски. Дай. Що, ако ще ми правиш? На ти. Аз да спирам още дърво аз. Събирай, аз ще намеря място да направим къщата. Добре. После ще се телепортна при тебе. Намери го. Намери ли? Да. Аз имам толкова много яйца, пък не се пускат, Мяу. Ще ги... Ой, взех глава на той. Напили? Не. На ако? О, супер. Супер, най-после. Имам пак 10. Аз взех глава на овца. Как е? Шаре. Аз съм почти до тебе. Къщата... Аз съм до тебе. Добре да направим тази къщата, но няма място да само дървета. Айде, започвай, че трябва да събирам дърво. Сетих се. Ето къща. Скоро кирката ми обаче ще умре. Това с брадата ми е. Грешка. Грешка на езика, хора. Извинете ме. Да видим колко минути снимаме. Така, остават ни още 3 минути. И... Така. Къщата. Че да взема. Аз взех черното. Няма да е много голяма, хора. Скромна къщичка. Но... за нас да се живеем просто някъде. Ще бъде бавно, но славно. Ще разчистваме в другите епизоди. Имам 10 дъбо. Браво. Аз имам 46 и 8 още дявам там. Не ми човек. Така, давай. Само отдолу да е дъбо. Аз отдолу вече нямам такова друго. Прави там отдолу, аз ще правя тук. Направи си го много дълго. Кой ма би? С май скелет беше. Не, нищо не е. Виж, ще я направя накривена. Добре. По-яко. Добре. Че аз тук даже съм сбъркал още малко. Аз съм браво. Тя брата ще ми се скъбе. После други епизод ще се направя още една. Браво, много хубава стана. Беше доста хубаво. Бива. За нас бива. После как ще направим стъкла? Ние пещ нямаме. Пещ имаме ли? Ще се направи. И хора, мислим това да е край на епизода. В следващия епизод ще довършим къщата. Не забравяйте да харесате, абонирате и споделяте. Довиждане и ще се видим, когато се видим.